Ау. Качих се тук, защото да на скелето на хепито на 4 км. Още даже не съм скачал по-крил. Аре само, че ме разсейваш, малко ще си. Това е по-тъчак между уличките. Опа! Оне! Видя ли? Това не е губата. На мен да не спем си използвам. Ау! Качих се тук, защото да на скелето на хепито на 4 км. Още даже не съм скачал по-крил. Аре само, че ме разсейваш, малко ще си. Ами така? Много добра настенца за залез.